Някога една жена има желание да започне нещо свое, но все не успява да направи първата крачка. Желанието го има, но заедно с него започват и въпросите. Ами ако не се справя? Ами ако звуча натрапчево? Ами ако ме разберат погрешно? Понякога най-големият страх е да не започнеш и пак да се разочароваш. В такъв момент не ти трябват обещания, трябва ти яснота. Да разбереш как работи, какво се прави в началото, каква е твоята роля и дали изобщо е за теб. Първо разбираш и после решаваш да направиш следващата стъпка. Ако искаш да разбереш откъде се започва, пиши ми стъпка.